Уважаеми дами и господа, тази година е особено богата на празнични поводи за всички тук, тъй като се отбелязват 25 години в ИБанк. Банката продължава неспирно да развива високотехнологични решения, които правят възможно банкирането от всяка точка на света и по всяко време. ФИБанк се вписва отлично в бизнес ландшафта на Русе и региона и се утвърждава като една от най-солидните и популярни сред хората финансови институции. В края на миналия век аз заедно с още 10 колеги имахме привилегията да започнем писането на историята на първа инвестиционна банка в град Руси и региона. От тогава до днес ние постоянно надграждаме и работим за вас вече 20 години с усърдие, упоритост и отдаденост. За вас, нашите клиенти и партньори. Знам, че в нашето много динамично съвремие да успееш да подкрепиш бизнеса, хората, да допринасяш за развитието на обществото в Русе и не само в Русе, и в региона, е всъщност знак за устойчивост. Банкирането се прави от хора за хора. Иначе нямаше да ни има. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Обещай ми любов. Обещай ми тревога. Обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми любов. Обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога.